Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем трансформиращи състезания. Първите ни състезания след като се върнах от Англия. И искам да ви кажа, че след този клип някъде около 15:00 или малко по-късно ще правим 24-часов стрим тук в YouTube, където ще има адски много награди. Така че през тези 24 часа постоянно ще има някакво раздаване, тъй че не го изпускайте. А разбира се, вие ако желаете още такива състезания, забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Я да видим. Пистата. Оле-ле. Ма то смяната е много скоро. Няма значение с какво сме. Само трябва един завой да направим. Минимизираме сегата. Добре, че го направи сега, ти тъпо. Дългичко и доста разбъркано. Обичам такива, тя са за скил. Ако не ми се минимизира играта, мога да го спечеля и да получа кукуци. О, супер, дана да се минимизира. Ей, майната ти. И с каква класи? Осирис. Ти ма, умен ли си Осирис една от дейтнатата класа състезания някога? То спа. Освен зенторното ли. Будено да паднеш на 99 преди да свърши. Няма. Ей, майната ти. А, нова жена. Не мога повярвам. Чисто нова. Никога до сега не съм ви виждал. Айде, let's go! Браво, монстъре. Прекрасен джентълмен си. Не, я ударих аз. О, не. Тук за малко го бях изтървал. Твърде много си изстреля. Не залива добре, ще го знам за следващия път. Затова взимам Осирис. И че, взел Тореро, кой е кърти, какъв Осирис ти петля? Е нормални Осирис. Айде, Осириса първи може трансформ. Би е най-лошото, което можеше да вземеш. Тос пък. Джип. Сурано. Моето е добре. Не! О, то да много да ти пречи до края на живота. Плъсна ме! Контейнера ме спря! Благодаря ти, Костче! Помогни ми с това джипчеле! Няма! Ще ме ударят отзад сега. Издрифтих. А! Видяхте. Виж го, виж го! Васко, моля те, моля те! Аре! Оф, пропух ти мръдна! Е, ви сте да ме виждате, ще удариш отзад! Удариха те! Ми да, следваш, ще се те да ме удари. Ама аз чак да ти помогна. Ми, ако ме беше ударил отзад, ще ще ме завъртиш, така че предпочетах да избягам. Нямаше! Добре, даде ми банчи. Добре си. Пред мен има кригер, който не мога да кара. Те обикновено са така бързите коли. Чакай, че се толкова мисли, че ми... О, да, дълга се, почивка. 17 дни бе? Без каране, хора. Трябва да влизаме във форма. Мен. Само аз не катастрофирам, човек. Оле, не, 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 не! Един пич се завъртя направа и ме удари. Не е единствения, който се завъртя в това състезание направа. Да. Със сигурност. Давай, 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 набирай, това набирай, стояга мръста. О, супер кла. Добре, че съм набрал тука. Една от това. Побаира съм с 200 почти. С Гринвуд. Много си напред. С колко се движиш? С 190 почти. Аз съм с 212. Еначе си с по-бързо. Е, аз съм с една от най-добрите суперколи. О, не! Трева! Не. Удари тревичката на ръба. Ужас. А някаква много бавна мускул палет имаш. Да, казах ти Greenwood. Е, аз не я знам. А, ей, това е бомба. Е, майната ти бе, брат, и бомбата. Ти си бомба, аз съм бомбичка. Добре, супер. Първия го минаваме и двамата. Маневрен съм, Васко. Аз не. За жалост не съм. Ти нещо изкуца обаче, май. Еми, знаеш колко е... И си съм, какво искаш. Да не се поднесе колата някъде. Ти си с по-стабилна кола. Мога да андърстиерваш, ама си много по-добре за каране. О, лека, монстре! Ема лека ти бе, брат! О, лека! Няма лека! Ти ще лягаш! S80!
Дано няма трансформ скоро. А, дано да има. Не виждам. Добре, че съм с мускул класа стоп спид, че да мога да държа за тебе леко. Ааа! S80-то не е много на топ спид, добро. Да, знам. Едно на този завод обаче си много по-добър. Добре, айде, де, дай бутук на вас, дай ми пика. Ай! Пу! Пу! Да ти даде тояга! Ми даде ми тояга, ама не бавна тояга. Ма ти си с бързо ванче, какво се оплакваш? Да бе! Бързо е! По-бързо от моята кола. А не, не е бързо, спидо е. Финала е много близо. Айде бе! Ускори! Лимузина мръсна! Този трансформ ще определи победителя! А така, така, така... Идва третия! Не! Той е с мотор! Моля ти се! Не, ще с мотор забор! Моля ти се! Каско! Мотор не игра! Чао, монстъре! Леди, двамата са дебели! Леди, помощ! Не мога да те хвана, много си бърз! Помощ! Чао! Чао, добре, нямате вече слипстрим от мене! Мале, изтръпнах! Няма да играеш! Няма да играеш! Левкай, ведна пускай! Левкай, бе! Нямаш право да получиш каско, а ние два букука! Как е възможно това? Има още един трансформ. Мога да получиш все още бавно нещо. Автобус получи! Не! Компенсация за тази болка, която изпитваме с пича зад мен. Да, то получи бързо нещо! Не, Вичиланте! Да, бе! Не, бъде ми още една ми лимузина. Ох, добре. И то зад мен е с по-бързо нещо от мен. GG. Ще трябва да го завърта. Давай, завърти го. Убих го, ама и той ме уби. А, самоубийство, идеално. Мале, защо има толкова много завой? Не заслужаваш, Василе. Заслужавам, не съм играл цели 17 дни. Не мога да карам. Не, то ме настига. И четвъртия ще ме мине. Не. Добре, удари се. Айде, let's go, мачкай. Ще това си дадах победата, аз ударих го, бъсах го в дърво, ако не го бях направил, ще да той да спечели. Мамка му, иска да те превна те. Оле, боже, това стана... Това стана... Аз стана на... Гъши дроп. А, не, не гъши дроп друг път. На риба и... На шапка, на шапка на Магиосик стана това. Да, ако имаш малко фантазия. Как сега видях, че опресора, като не му гледаш турбината, отпред изглежда като плъх. А не, като риба изглежда. Има е бахти устата. Ужас. Това само ти го мислиш. Другата причина, поради която харесвам опресора в началото, е защото не трябва да търкам гуми. Тук съм съгласен. Не, някакъв си пръста гумите. Сладур, какво да го правиш? Ето, виж, то си пише даже ако си контент, ако си контента джия ти дават. Айде, успех! А, добре. Айде, пичовете объркаха, използваха буста. Ехе! Много баунси, бе. Аз летя. Не, аз летя. Време е за тежкия буст. Това каза за летящия опресор, аз буквално си излетях над бордюра. Не, над мантинелата, де. И падна ли? Не, съкратих пътя просто. А, читър, аз получих мотор. Аз получих чит, кокет. Ще кажа чит. Виждам. Тя зад мен си взимат слипстрим. Аз съм това. Абе, Василе, бе, да те ще те убия, не ми пука. Ще те убия. А ти си с мотор, няма да те убия. Ще ме убиеш мене така. Няма да стане. Смяна? То получи добре. Lamborghini. О, Торено Хо. Yes, yes, yes. Много лошо. Чики биди ди биди ди биди ди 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 няма да ме хванете. Яаа, монстъра пропя. Гледай сега как ще ви издукам всичките, нямате шанс. Радвай се! Това е най-добрата супер кола за мен. Да, така е, радвай се докато можеш, защото следва ванче.
на тебе не ти следваш, аз на тебе ти следваше ванче, но след ванчето получи още добри неща, така че... Получих други ванчета. Две ванчета. Други ванчета, ние получихме камиони. От това не... Ремус е окей. Каза монстра, който отскочи от кърп, защото колата не мога го вземе. Но не се катастрофирах. Бобкат! Стига бе, брат! Какво караш? Бобкат, гугли си! Не те чух. За момента идеално си карам, ама колите са... Предния път беше с по-добри коли, време и аз малко по-добри да имам. 99 чекпоинта, добре. Моля! Не! Не мога да държа толкова много. Ще някакъв буклук ще ми даде и ще ме настигнете. Да, тука има вагнери, чудеси. Тия вагнери на мен настига, защото не съм с толкова бавна кола. Ти пак си сбързува. Искаш ли да удара челно? Окей, още една добра кола. Абе, брат! Ти е добра, ама е трудна за каране. Брат, проблемът е, че се пресичаме с хора назад. Да. И мога ме блъснат, ако решат. Да, но... Опитват се да ме завъртат! А, не се опита, добре. Просто взимаш сип стим от мен. Пак храст! Василий, не се един научен, не карай в храстите. Човек, не карам! Буквално само го хлъзнах! Дори не влязох в него! То, хлъзгането е проблема. Ти ако минеш черно през него, няма ти направи толкова, колкото ако удариш от ръба. О, добре, получи хубава кола. Нищо, ей, сега ще възкръснем. Приключихме. Ти ли? Да. Що? Фаундър. Ау, аз ти казах, че все някога ще дойде болката. На магистралата, пан. Ай, аз на магистралата съм с 9 ар. Ето, настигнаха ме. Виждам ги как завиват зад мен. С 200 съм тука. От 150 поне вдигам. Моля те, дай смяна по-бързо. Има завой голям и аз не мога го взема, защото камион е бавен на гъс. Състезателното. Настигам петия. По втория ще ме не хване. Бързо смяна преди да ме настигне. О, и той е получил такава. Въй, колко е бърз обаче. Сега осъзнам колко е бавна колата ми. Никакъв кърбуст. Той получава по-бързо нещо! Брат, какви са тия спойлери? То... Не виждам нищо освен спойлер на колата ми. От неговата или твоята? От втората. От втория пич. Мале, какво ми даде? Ей, сега те разтиках. Какво ти даде? Сега ще видиш. Леле, магистрала, моля се, магистрала или завой. Виджуанти ли ти даде? Не. Рокет Волтик. Не е такава клава, е. Това пича ме настига, всички сте пред мене, махнете се! То се завъртя точно пред втора и го удари! Йес! Брат, някакъв назад се завъртя пред нас, успях да го избегне, а втория се удари в него. И ми даде ванч, йога. Мама ти, съхни, бе! Ох, пак ли има трансформ, бе? Хора, както виждате, карам си добре, просто късмета ми никъде го няма. Началото имам, за да дръпна напред и то получава Комет Сафари. Кво искаш? Аз ти казах, началото не трябва да се радваш. Колко съм се радвал, бе, брат? Много. Не мога, то пича просто получи Виджиланти и след това Комет Сафари. На магистралата, докато бях с камиони, после званчи. Кво искаш аз? Да. Ох, това слънце... Виждам я смяната, той трябва да кара много бавно. Ай, това не го видях заради слънцето! А ти си трети ли, бе? Мхм! То се удари първия! Добре, супер, идеално. А той толкова пъти се удари. От, получи автобус, GG. Аз получих скапано Пежо. Айде, GG. Какво? Бати! Няма да спечелиш това, ще ми оставиш победата, не ме интересува, точка. Казал съм ти. Спри! Бри! Май не сте ти, Василе! А той втория и третия ме настигна! Сформула! Ау! Опресор МКАТ, бе! Емперър! Не мога! GG, брат, ти утли си. Съжалявам много, аз може ли имам твой късмет на автомобили? И мотори? Това не е честно! Дори не са близко нещата. А, ударих се, бъгнах! Гръмна! Бъгнах! Пресо, ти ще тръгнеш веднага, не се преси. О, да.
Даже ми даде буст. Е, затова ти казвам, че опресора не винаги е най-доброто. Той няма и много топ. Аз не мога да изпреваря пожарна полицейска кола с Imperial. А, финиш лайн. Да, айде спри, бе, брат, не е честно. GG, let's go! Получи опресор, брат, не е също! Два опресора ме минаха, брат, аре, изсъхнете и двамата! Ей, изтървах го накрая! Добре, Васе. Оу. Аз също го изтървах, признавам си. А, ти си близко до мен, добре. Само два раптора, а не, има и още един назад. Трима, четирима раптора. Видя го един отзад също. Еми ние сега ще ги издухаме рапторите. Чакай малко, ние няма да духаме рапторите, ние ще издухаме другото. Да, бе. Което не е раптор. Чао. Забравяй, че не сме на контакта, тръгнем да те правя място. Чао. Тия гледа къде заминаха. А, ръбчета. Забравяй, че... Трябва да освоиш с раптора да не пипаш нищо. Да. Тия ги забравих, че... Виж ме къде отидах. Не знам, някъде надалеч. Получих бобкат на завоя с раптора докато дрифтя. И бобката не мога да поеме дрифта на раптора. Да, да, ясно ми е. И стана жвачка-парачка. Той е гол, кара добре обаче. Кой? Гол. Пича е получил турерохо. Много турерохота подава на посред поста. Але, скрам джет мизерника! Видиш кой да ти изпреварва. Гръмна! Нагледаше къде е чекпоинта и включи буста, имаше завой и се изхвърли. Ама ти пак си първи! Няма да стане. Еми те не гледат как карат, човек. Аз съм първи, защото карат безумно зле. Добре, сега почвам да ви настигам лека по лека след това бобкап проклет. На завой. Аз съм с две мъсъл коли, една след друга. Аз за да те настигна, ползвам мантинелен буст. Под мантинелен буст имам предвид не бия спирачка и удрям в мантинелата, за да я по-бързо. Предполагам, ама някой път задел чат... Всички са с хипербавни коли, само аз съм с нещо средно добро. Това да се чува, значи. Ох, защо на завой? Е, брат, това най-много го мразаш. Тук не знам къде мога да взема чек. Това ме настига. Гере, пак ми даде... А, той получи второ такова ванче. И той преди беше с такова. Къде чек поинта? Получих танк. GG? Maybe? Не танк, който си мислиш, а халф трака. Аха, е, ми за оффроуд е окей, ама за тук... Да, на летището оффроуд много така. Не ми харесва. Ти пак дърпаш напред. Това защо не те настига? Защото е с ванче. Даре му второ едно и също ванче. Той път е ръждивото. За него. Да, милия човека. Той кара много добре. Айде, аз заминах. Ай, сега ще е много тегаво. Не си заминал, защото сме толкова назад. Е, той е зад мене. Да, бе, зад тебе. За тебе колкото аз съм зад тебе. Доминатор. Ама полис доминатор. Къде беше смяната, бе? Репатрак. Оу. Ето го настигнаме, не може! Али ти казах, ти си толкова напред, че смяната даже ще си я вземеш. Оле, ужас. Няма, не успя да завия мизерния репатрак! Ужас. На бих спира... Ам, браво, господи. Браво, бе, мишки кюли, това не се чупили, бе! Смяна, смяна. Оп, спрънг бъфало. Ой, Ауди. В читя обаче. А не е моето Ауди. А, в читя казах. Нали това ти беше Телгейт Ареса, нали това ти беше любимото в GTA. Мале, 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 как подскачаме тука. Новите коли много подскачат, аз затова нямам доверие. А, мотор. О, ес, е, не, типа, какъв мотор? Дабъл Т, не го знам. Къде е пърга? Той е дур по-напред. Той е малко, а! Леко, внимай. Това не знам как така отскочи. Мистър Мантинела. Ес! Ааа, сабре, раздясамо! Ако читнах това завой. Мале, не! Не, върни се! Върни се! Първия е мой! Първия е мой! Тоест, какво е? Не ме интересува.
но съм по-бърз от него. Но не е с бавно нещо в никакъв случай. Някакъв мотор или АТВ, не мога да го видя, много е малък. Ай, 9F-ка! О, лошата мускул, която се кара трудно. Добре, аз дек банши. Тук трябва да ви настигна. Той е взел ванче, ванче е взел. Пак ли бе? Това му е трето ванче. Ама това е слам ван ванчето. Това е бързо ванче. Ако го кара и не се завърти никъде, бързо. Той не се завърта. Добър е. Смяна. Стрейтър, не бе! Трофи трък. Ти си по-добре. Леко го настигам отново. Последна обиколка. Давай, трайхарди на двамата. А, не, това не е ванчето с ван вана, това е... Онова от края на света ванчето. Сещаш ли? Аха, апокалипс. Апокалипс и ванчето. На смяната си за пари и получих сърфър! Аааа... Пак бъфъл ми даде. Брат, защо? Не мога пак да загубя така първо място, бе! Майната ви на двамата! Завъртете се завинаги! Това ти свирка! Е, не, абсолютно всякакъв шанс за победа загубих. И на двамата мога да ви кажа само едно. Майната ви! Да, колата ми отскочи! И четвъртия ме мина. А ти това бъфъл го получава за втори път. Торнадо! Е, да, ти то път замина наистина. А ти си с някаква комета хубава. Не, сега съм с доста добра кола. Аз днес имам наистина късмет. Аз искам да съм в топ 5 в това състезание. И няма да съм недоволен. Как карам обаче... Ай, джиджи! Завъртя се, виждам. Не! Еми аз съм джиджи! Ей! Монстре! Бо остана, вижда тебе, вижда тебе, вижда тебе! Какво? Какво да видя? А какво да видиш? Бързи ярости! Добре дошъл в твоя свят! Здравей! Ей, ще те хвана, ей! Бъл по-бързя, аз съм по-бърз. Ня! Ня! Борбата за трето място е оспорвана. Удари, стоп! Удари табелката на това! Не мога да мина под нея! Ааа, джиджи! Ти го отлеси, бе! Ето го! Смяна! Давай бързо, игра! Няма да умра за джи, стоп! Такси! Не! Но това е финалът и аз няма време... Не, не, има още... Да... Има още една смяна. Поне пред тебе искам да съм. Не, не, това състезание накарах толкова добре. Ще съм пред теб. Не ми показа това. Ай, той ще превари първия! Айде, Ицу. Ицу се... Ицу ще печели. Брат, няма как да те хвана. Какво е това такси твоето, бе? Айде, хвана ме. Не! Акован! И завъртях се и заминах. Добре, добре, аз съм с муле. Той не е, брат. И ще ме мине петия! Айде, тако ванчо, чао, трети! Джиджи! Джиджи! Санчи сме мина, брат, накрая ваш. Добре. Разбираш, настигам те, давам им нещо отвратително бавно се завъртам, защото съм се засилил. Три пъти подред. Е, не бой се той, аз получих... Едновременно получихме бокуци обаче. What the hell, не мога да повярвам, че спечелих първите две състезания. Наистина, карането ми не беше най-доброто, но цели 17 дни не бях пипал мишка и клавиатура. Така че оправдан съм. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още такива състезания, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!